аз съм разсвоен, бе. Айде. Ще презаписваш? Ще презаписваш? Слайда, нали? Аз си казах стапим по-лесно. Да. Сега искам да напишеш един риф, ама да звучи като ACDC. Няма проблем, братле. Не, то реално звучи на Супер Марио една песен, аз се пращах на него. Да. Да, и аз сетих. Да финиширам. А? Като слезне долу, нали? Да. The formation of the damages, also abundant, the dust of carefully absorbed.